В момента виждате, дами и господа, създателя на Фейсбук и Twitter аудитория. Рамбо от Кърджали. Рамбо 3 от Кърджали. Кой е той? Салисо. Салисо, как се чувстваш как се гледа Фейсбук? Като Рамбо. Рамбо. Чакай. Чакай. Какво мислиш за хората, дето използват Фейсбук? Фейсбук всеки на приятели. Какво мислите за създаването на YouTube и Vbox? Vbox също обе. Това е. Какво ще кажете на зрителите? Какво ще кажете на зрителите? Cem bunlar hepsi mafya. Kimseye çarpmasın oğlum. Biz çatarız. Biz hepsimiz най-добрите сме. Къде? Кои са най-добрите хора? Şöyle. Biz hepsimiz uzak arkadaşız. Bizi neden görürler paşa? Hepsi amsalar. Herkes bizi uzatmış maske. Maske değil ki. Onlar maske. Bizi görmüş deliyen onlar deli. Kamu tak gue.